Отново у нас най-масовият благотворителен СМС изпратиха децата от столичното 128 училище. Събраните средства ще отидат за купуване на апаратура за болницата за активно лечение на техни връстници с онкохематологични заболявания в София. Това е поредната проява на инициативата "Приказка без край, чудото си ти". София Стойчева разказва. Близо 300 деца точно по обяд пуснаха най-масовия благотворителен СМС. Близо 100 човека са болни. Казаха, че ще пуснат СМС-и, макар че не са тук, защото кампанията все пак продължава. Децата от 6-ти клас обясниха защо се включват в кампанията. Защото искаме и ние да помагаме, да имат бъдеще. Да имат бъдеще както нас. Да могат да мечтаят. Да бъдат щастливи. Важното да са здрави. Това не е първата инициатива на 128 столично училище да помага на болни и деца без родители.